Законите на физиката са написани и се отнасят за всичко. Подчиняват им се както живи същества, така и различни неодушевени обекти. И все пак на някои места по Земята изглежда, че законите на физиката не функционират, което е много странно, необичайно и дори страховито. Днес ще ви разкажа за 8 места на нашата планета, които изглежда противоречат на законите на физиката. Магнитни хълмове. На нашата планета има много различни видове хълмове, но някои от тях се открояват от останалите. Говорим за така наречените магнитни хълмове, които се намират на много различни точки на Земята, в Канада, Австралия, Индия, САЩ и така нататък. Тези хълмове са невероятни, защото напълно опровергават закона на гравитацията. Един от тези хълмове се намира в канадската провинция Нью Брънсуик. Ако стигнете до подножието на този хълм и спрете с автомобила си, колата ще потегли назад. Все едно шофьорът шофира назад. Същото се случва тук и с водата. Дори в един спокоен ден, когато вятърът не духа, водата разлята в подножието на хълма започва да се стича нагоре. Има няколко теории и версии, обясняващи тези странни места. Според първата теория, тези хълмове са паранормални и представляват концентрацията на определена сила, която издига предмети нагоре в планината, противно на закона на гравитацията. Според друга теория, по тези хълмове са разположени мощни магнитни полета. Според трета теория, тук има оптична илюзия, поради факта, че на такива места няма ясен хоризонт. Наблюдателите са изправени пред оптична илюзия. Струва им се, че колите им или други обекти се движат нагоре, въпреки че те се движат по права линия. Така или иначе, тези места са невероятни и все още няма точно обяснение. Обърнати водопади. Вече никой не се изненадва от Ниагарския водопад или водопада Виктория. Тези водопади, макар и величествени, не могат да изненадат хората. Също и кървавият водопад в Антарктида едва ли може да изненада някого. Но обърнатите водопади са склонни да впечатлят всеки жител на нашата планета. И такива водопади наистина съществуват и не са толкова малко. Например, има един такъв водопад в Чили, друг в Хавай, трети в Индия. Те се различават само по имена, но имат една обща тайна. Противно на законите на гравитацията, водата от тези водопади не е насочена надолу. Изглежда, че тези водопади буквално нарушават закона за универсалното привличане. Но всъщност всичко не е напълно вярно. Всичко е заради силните пориви на вятъра, които променят посоката на водният поток, в резултат на което изглежда, че водата тече нагоре. Подобен ефект се наблюдава при язовир Хауър в САЩ. Когато сте на язовира, не можете да излеете бутилка вода надолу, защото водата, както в случая с обърнатите водопади, ще тече нагоре. Това се дължи на факта, че структурата на язовира създава мощно възходящо течение, което причинява необичайен антигравитационен ефект. Дяволският чайник. Водопадът Дяволският чайник, разположен в Миннесота, е едно от най-мистериозните места в света. Причината е проста. Учените все още не могат да разберат и обяснят необичайната му мистерия, която противоречи с физичните закони. Дяволският чайник е разделен от скални образования на два потока. Първият поток се влива в езерото надолу по течението, всичко както трябва да бъде. Вторият поток се влива в неизвестно място. Водата от него пада и просто изчезва, сякаш се влива в бездънна бездна. Как е възможно? Учените са провели няколко експеримента, за да видят точно къде тече вторият поток. Оцветили са водата, опитвайки се да проследят потока. Също така са хвърляли топки във вторият поток, надявайки се да ги намерят при първият поток, но не са успявали. Топките са изчезвали, цветната вода се оттичала в неизвестна посока. Именно поради тази причина, чайникът на дявола със право може да се нарече едно от най-мистериозните места на нашата планета, което нарушава всички закони на физиката. Дяволската кула. И още едно дяволско място в нашата класация. Както горе споменатият водопад, той също се намира в САЩ. Дяволската кула е монолит от вулканичен произход, висок около 265 метра. Той противоречи с законите на физиката в няколко направления. Първо, това е монолит с правилна форма на колоните и остри ъгли. Почти съвършен монолит, според някои експерти, не би могъл да се образува естествено, тъй като такива точни пропорции в нашата природа са почти невъзможни. Второ, смята се, че този
този монолит е нереалистичен за изкачване. В края на краищата Еверест е най-високият връх на нашата планета и е преодоляван и изкачван от алпинисти неведнъж, а дяволската кула не е възможна за изкачване. Алпинисти, които са се опитвали да изкачат дяволската кула, са споделили, че изкачването е било невероятно трудно. Сякаш някаква невидима сила ги е дърпала надолу. След изкачване на 100 метра, силите им са били напълно изчерпани, така че туристите могат само да се любуват на монументалния природен паметник, който опровергава законите на физиката. Камък Даваско. До 1912 година в аржентинският град Тандил е можело да се намери необичайен огромен камък, кръстен с името Даваско. Той е впечатлявал не само с размерите си, но и с антигравитационните си свойства. Един камък с тегло 300 тона, стоящ на самия тръп на скала, според всички закони на физиката, е трябвало да падне отдавна, но от дълги години той е продължавал да виси на скалата. Това само по себе си е шокиращо, но най-интересното е, че камъкът се люлее от вятъра, сякаш тежи не 300 тона, а няколко стотин грама. Хората многократно са се изкачвали по камъка, но камъкът все още не се е плъзгал надолу. Сякаш някакви свръхестествени сили са го държали. Според някои сведения, този невероятен камък стои на едно и също място от няколко хилядолетия. На 29 февруари 1912 година, за съжаление, той се разделя от своето място, разпадайки се на парчета. Добре, че са останали доста стари снимки на Даваско, за да може жителите и туристите да си го спомнят. В момента на мястото на уникалният камък има пластмасово копие, тежащо 9 тона. За разлика от антигравитационният камък, копието е здраво фиксирано върху скалата с помощта на система от кабели. Златен камък в Миянмар. Този уникален камък се намира в Маянма, в щата Мон. Той е в основата на Чайтио, местно будистко светилище. Камъкът е с височина от 5 метра и половина и е разположен на върха на този гранитен камък, балансиращ върху издатината на скалата. Покрит със злато, камъкът изглежда готов да падне всяка секунда, но той е неподвижен вече от 2500 години. Сякаш не го е грижа за законите на физиката. Според легендата, златният камък се държи с косъм на Буда, който е зазидан отвътре. Камъкът може да се разклати, но няма да бъде възможно да се избута надолу. Дори множеството бури, бушували тук, не са успели да го направят. Мистериозното място. Загадъчното място е интересна туристическа атракция, разположена близо до Санта Крус, Калифорния, в САЩ. Това име не е избрано случайно. Мястото е наистина мистериозно, тъй като изглежда, че в него не действат познатите закони на физиката. На това необичайно място, което представлява хълм с дървена сграда, водата може да тече нагоре, хората могат да се набеждат напред под ъгъл от 45 градуса или повече, без да падат. Майкъл Джексън за такъв трик се е нуждаел от специални обувки и много репетиции, но на мистериозното място всеки може да направи същото, без никакво оборудване. В допълнение, странни оптични илюзии се наблюдават на това място. Например, от различни точки за наблюдение ръстът на хората в хижата е различен. В самата сграда можете да се наведете ниско и да стоите в странни пози, които са невъзможни в обикновения свят. Тук не е лесно да поддържате баланс. От друга страна, ако успеете да запазите равновесие, тогава можете да ходите спокойно по стените и тавана. Като цяло, гравитацията тук е напълно различна от това, с което сме свикнали. Феноменът на мистериозното място се обяснява по различни начини. Някои вярват, че всичко е оптична илюзия. Други са сигурни, че антигравитацията се дължи на самата сграда, която е построена по специален начин, а трети вярват, че законите на физиката тук не работят, с оглед на силния механизъм, който се потвърждава от странното поведение на компаса. Езерото на Трон. В Африка има много красиви и необичайни езера. Едно от тях е езерото на Трон, което се намира в Танзания. Езерото е интересно само по себе си, тъй като е изразено в отличителен червен цвят, който го прави много необичайно. Този цвят е резултат от жизнената дейност на микроорганизмите, които живеят в езерото. Но езерото е интересно и по друга причина. Животните, попаднали в него, моментално умират, а също така и се мумифицират. Това може би няма да го намерите никъде другаде. Единствените организми, живеещи в Натрон, са два вида – алкалните и лалия. Останалите същества тук просто не могат да оцелят. В каменените тела на животните, от които има много, създават сюрреалистична картина. Сякаш е някакъв филм на ужасите. Езерото Натрон едва ли се поддава на обяснение, както и на физичните закони. Учените не знаят точната причина за процесите, които се случват тук. Те предполагат, че при покачване на температурите, концентрацията на натриев въглерод в езерото достига такова ниво, че езерото става високо.
вискозно, поради което животните не могат да оцелят. Това може да обясни причината за смъртта им, но не разкрива подробности за процеса на вкаменяване. Вероятно изследователите тепърва ще се изправят пред тайните на езерото Натрон. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не забравяйте да го харесате, коментирате и споделите в социалните мрежи.